Ами като цяло в всеки един спорт, преди всичко всички спортисти искат да победят и може би заради това някой път се стига до вербална агресия и може би малко повече. По нашите футболни терени виждаме, че според мен агресията малко или много се е ограничила. Преди време беше доста по-голяма, но все пак до ден днешен виждаме, че има случки с неприятни сцени. Да се надяваме, че за в бъдеще ще се положат нужните усилия да се ограничи още повече и да не присъстват на самия стадион и свободно всяко едно семейство да може да закара както жена си, така и децата си. Относно конфликти на самия терен се случват доста често, особено вербалната агресия до ден днешен е на лице. За мен по-големият проблем е агресията на самите стадиони, защото при заряд на даден матч с по-голям заряд има доста повече фенска маса и може би дадените хора, като провокират останалите хора на терена. Там имам доста спомени, които са прераствали в физическа разправа. Виждаме и, че в днешно време в социалните мрежи все повече има клипове как има вербална агресия на самите стадиони, дали става дума за окръжна В група. Това малко се е вродено в нас, българите, да провокираме хората, които играят на терена. Имало е доста такива моменти, но като дали съм аз или останалите футболисти на дадения терен, ние сме минали доста теории как ни трябва да се справим с тази вербална агресия и да не откликваме, защото тогава ще стане по-сложна ситуацията. Като едно човешко същество с емоции, всеки един човек някой път нервите му излизат извън контрол. Има е случаи, в които и аз съм откликвал, но в повечето случаи гледам да съм настрани и да не влизам в вербалната агресия и по-скоро също така и ако се е стигнал до физическа агресия. Според мен с повече теория, обяснение на дадените футболисти, защото ние смятаме, че това е напълно нормално в нашите среди, но за да кажем едно 10 годишно дете е коренно различно, което дадени сцени може да му стана травма за цял живот. Ами да, от малък се радвам, когато моето семейство идва да ме подкрепя. Така да кажем, семейството ми е свикнало да не се изказват добре по моя адрес, особено когато съм при гостуващ терен. Те са информирани, запознати с ситуацията, но като цяло мисля, че доста се подценява тази тема. Имало е на стадиони, които съм бил, които няма толкова голяма фенска маса. Хората са дошли единствено да подкрепят дадения си отбор и не са били провокирани от дадени футболисти или от дадена друга агитка и си изгледали спокойно матча и всички се забавлявали. На стадиона трябва да идват хора, които ще се радват да дойдат да присъстват на матча, но като цяло мисля, че всеки един човек, който дойде на стадиона, трябва да се чувства положително и обезопасен и да не мисли, че може да му случи нещо негативно. Естествено, че може да се измислят хиляди програми, шоу, да забавляват самата публика. Това единствено може да се изпробва тези неща, да се види в бъдеще кое ще е добре за доброто настроение, да кажем, на терена и извън терена и да няма ексцесии както на терена, така и извън терена.